В момента наближаваме съоръжение за очистване на газопровода на Лозен по трасето на Балкански поток. Now we are approaching the Biging station, which is on the route of Balkan Stream, which is closer to cities of Горна Оряховица and Велико Търново. This is a special place where we обясним, че този път сега ще го асфалтираме, за да може да имаме вертикални връзки с трасето, за да може след това и да газифицираме, да си подобрим екологията и чистотата на въздуха в тези населени места около газопровода. Това ще бъде асфалт след. Now this is a temporary road, but this after when the construction is finished, this will be made like a road with to have an access to the digging station. This and everything will be recultivated to have any impact on the nature, negative impact on the nature. So the digging station is going to be used for cleaning the pipeline and also for making inspection. Now we see if also the safety regulation that we have some instruction here. Safety to the people and to the nature. В момента виждате, че всички дейности се извършват при спазване на правилата за сигурност и безопасност. Виждате какви инженерни съоръжения са съпътстващите. Добър ден! Как е? Ще спазиме ли срок? Плащат ли? Редовно. Щом си доволен и редовен, че тук са първите мъже на компанията от Саудитска Аравия да видят дали плащат. He's asking if he's going to regularly getting the wage. First members of the company who is doing the project. Yeah. He told that he's pleased, he's receiving his monthly wage regularly, everything is okay, and that the project will be implemented on time. He's sure. So the pigging station will be used for cleaning and making regular inspections. Това даже и българите не го виждат, защото е точно пред това минава. И като го заринеме след това, няма и да знаят какво е било. So it's also the Bulgarian population, it's difficult to see that because in the field it's difficult to be approached. And when the recultivation is going to be done, everything will be in good condition. So there will be no impact on the agricultural business and also no negative impacts on the nature. Но това няма интерес от телевизията да се снима. Огромни строежи. And the project has a big geopolitical impact and influence on not just on Bulgaria, but also for the region. И то си е 100% българска собственост след това. And all the pipeline and all the project will stay 100% owned by the Bulgarian state. А и затова го кръстихме Балкански поток, за да е вързано с балканския ни хъб. Казваха Балкан, а и задейства на територията реверсивно във всички посоки на целите Балкани. That was the reason we call it Balkan Stream, because it's fully related and linked. И нали виждаш, това е било Царевица и са изчакали да я оженат и тогава сега са влезли в тая част. It is strongly related and in good symbiosis with the project. Това вече всичко е под земята. And we call it Balkan because it will serve the Balkan region. Провадя до Черно море, към Вар. And this is the route from Black Sea,
Сега сме горе долу по средата на България. So now we are almost in the middle of the project, which is also in the middle of Bulgaria. Не знам дали се чува удавено. От 16 държави работници работят тук. Не мога да спогнем над 3000 работници. So the Prime Minister is repeating once again that more than 3,000 workers are now. Имаме освен от Саудитска Арабия, от Бангладеш, от Испания, от Италия. So we have workers from 16 different nationalities and countries. Ай да видим тук. Добър ден! Откъде сте? Where are you from? I'm from Greece. Той е от Гърция. От Бати. Yes. Yes. Харесва ли ви България? Do you like Bulgaria? Of course, yes, yes. Разбира се. I visited Bulgaria many times in the past because I live very close to the borders. Той е посещавал България много пъти, тъй като живее в Гърция много близко до границата. Чудесно. Айде като свършим тук, отиваме да ускориме и интерконектора от Александрополис до Димитровград. When you finish here, please go to help and to finish the interconnector between Greece and Bulgaria. Okay. С голямо удоволствие. Nice to meet you. Беше ви чест за мен да ви видя. Забийте в дясно, за да използвате този път. Айде, айде. Охи. International, okay, 100%. Yes. You see, he's working for an Italian subcontractor, but he's from Greece. For a Saudi main contractor. Yes, за основният изпълнител, който е саудитска компания. Да. И поне няма какво да измислят друго да излъжат. Накрая казаха, че Аркад не е на Саудитска Арабия, е на руска компания. And because the opposition, they have nothing to invent for positive, they have said, no, the Saudi company is not Saudi company, it's Russian company. Well, I can tell you, sir, I'm the owner of the company and it's a Saudi company. Аз мога да ви уверя, господин премьер-министр, че аз съм собственика на компанията и тя е изцяло саудитска. Аз знам, но ти казвам какви новини жълти се пускат. I know, да видят... I know, but I am telling you what fake news are in Bulgaria. 1200 или 1300 тежки машини има в момента по трасето. Един километър ни остава само да заварим. Yeah. It's still just 1 kilometer to be wounded and still on the route we have more than 1,200 heavy equipment on site. Тук, дясно. Така се върти. Така. А тук каква е тази голяма дупка, бе, Малино? Това е съоръжението за очистване на газопровода. Тук се слага... Помниш ли, пак имаше едни новини, че газта, минавайки през България, не била чиста. Нали за това ставаше въпрос? Именно, да. Тук се пускат едни интелигентни бутала, които се произвеждат от най-големите холандски компании и с тези бутала са, първо се изчиства газопровода, а на второ място се правят проверки. Виждаш ли ги? Да. Проверки. Ето това е един голям кранов кран, с който се спира и се пуска потока от газ по газопровода. Диаметъра му е 1200. Върват в момента и фундаментите се правят. Е, тук да ги посети президента Радев, да види провалената държава какво прави. И не само той. Тук в прахта и в калта да видят. Ето на тръбата, в двете посоки вече е зарината. Да, няма, тук са реално строителни дейности, не са някакви други събития, като литературни вечери. Не, те само машините да видят. Какви машини, какви кранове, какви... Дори чисто технологично е интересно да се види.
а и къде забарват тръчните колена. Последния един километър по трасето, където ръчно се заварва. Тук виканията следва. We finished yesterday, all the line pipe is completed, hydrotransport and It's completed. Само за над 280 км тръбата минали си границите дроби. We need to share with our viewers that on the total length of the project, more than 280 km of the pipe is already hydrotested and with a positive result. И вече всичко е под земята и ви се зари. Последните 1 км заварки. Ако ви позволите, днеска нашите гости от Саудитска Арабия имат национален празник. And if you allow me to use this opportunity, because today our guests from Saudi Arabia, they have their national day. Въпреки всичко, крал принца Мохамед бин Салман ги прати да дойдат в България. Never mind that they have a national holiday today, the King Salman sent them here to be in Bulgaria to celebrate on the Bulgarian territory. И от всички нас, зрителите, специално поздрави. Желание за нова живот и здраве и на крал принца, и на целия Бин. It's also not from my cell phone only, but also from the subscription feed, monthly for King Salman and monthly for the Saudi Nationality Foundation. Thank you very much. Thank you very much. Yeah, directly you like it. Excellent. I think we this is a very
some garlic, for example. Разбира се, че много ни харесва. Това е много символичен знак на нашето дълготрайно сътрудничество между двата народа. His Excellency mentioned Prince Mohammed, you know, he was on top of our heads to give all the support that needed to back our Saudi company and to fulfill and complete that project on time. И както премьер-министърът на България спомена, принц Мохамед ни оказва голям натиск и гледа проекта на ежедневна база с цел да подкрепи саудитската компания, която го изгражда и за да може да го финишира на време. So the whole management of the Saudi company, the owner, the shareholders, the chairman of Arkad, all of them are here today just to show how important this project is. Днес тук с нас не само основните и главни акционери на компанията Arkad, но също и председателя на съвета на директор. Please shoot her to see Prince Salman how in what kind of terrain they are right now. No problem. It's our pleasure. Just our botany there. Това е за нас е чест и удоволствие. I want to assure your excellency that we Arkad and all the management, this is the top priority for us. We are committed to delivering on time. And we have all the support that we have from our government. So we have an obligation to you and to our government to deliver and we will. Аз искам още един път, господин премьер-министър, да ви уверя, че това е наше задължение не само на компанията Arkad, но с подкрепата и на саудитското правителство да реализираме този проект и да го реализираме качествено и в срок. Още нещо само да добавя, че мислиме не само за младото поколение или за следващите поколения, за високите технологии. Ние се възползваме от строежа на този газопровод, да прокараме оптичен кабел, който цяла Европа с Азия, през България, Турция, ще има такъв високо качествен интернет и всички връзки, които минават през оптичните кабели. Сме ги заложили в момента. Това е още един приходоизточник и не случайно сега хеликоптера, те се възхищаваха на нашия интернет, че можем да предаваме дори от хеликоптера. България е една от държавите с най-добре развити интернет през. И сега ще бъдем пъти по-далече, когато след някой друг ден или месец максимум по себе интернет. That we use this opportunity when we were constructing the pipeline itself, that we're constructing also in parallel the fiber optics, which will give much more better all the digital connectivity in the region and the region of Central Europe. And also that Bulgaria is one of the countries with the highest quality of the internet access. And you have seen that in the helicopter, that we've also got the chance during the flight with the helicopter, while we can see that the best quality and from the digital connectivity, we will have additional revenue ranging this fiber optics on the market. Това са допълнителни приходи за хотелите, за храна, за поступки. There are additional incomes for the hotels, for food. We rent around 5-6 hotels, all food is by us. Те са наели само компанията Бургас, едно са наели 5-6 хотела в Велико Търново, които са напълно резервирани от тях. Имат също ползват местни компании за осигуряване на обекта. И са постигнали много добра интеграция с местни фирми и с местните население. Welcome. Айде от тук да подпомогнаме след това и Бургас, Александрополос, IGB терминала и там газопровода се строи с пълна мощност, но може би в един момент малко трябва да им помогне малко да ускориме процесите и там, за да вържеме и юга със севера,
perpendicular пред България власт. So when you finish here, it will be highly appreciated you to support also on timely finish of the interconnected Greece Bulgaria. We are ready. Добре, благодаря. Thank you very much. Да ви добре да ви останем да работите. Да направим.